Сега за осигурителните прагове. Знаете, осигурителните прагове, това е таблицата, приложение 1 към Закона за бюджета на ДОО. Като до сега, поне в моята практика, не се е случвало да няма увеличение в тези минимални осигурителни прагове в началото на всяка година. Диференцираният минимален осигурителен доход за самоосигуряващи се лица също се запазва на нивата от 2012 година. Това са 420 абсолютния минимум, както знаете, и след това съобразно облагаемия им доход вече за 2011 година. За лицата, които са започнали дейност през 2011 година, тези, които са започнали през 2012 година и тези, които започват сега през 2013 година, за тях минималният осигурителен доход, говорим като самоосигуряващи се лица, ще бъде абсолютния минимум от 420 лева. Така, в член 7 обаче, това, което вероятно касае всички вас и по-голямата част от вас са дошли точно заради тези срокове днес, осигурителните вноски на работещите по трудови правоотношения се внасят до 25-то число на месеца, следващ месеца, през който е положен труда. Това е на практика основната промяна, от която вече започват хиляди питанки и чуденки. Защото е заболял и съответно на базата на неговото заболяване, тези болнични, които се издават, той се пенсионира. Така. И как ще връща? Така, знаете, че обикновено ТЕЛК решенията се издават по-късно. Определянето на началната дата на инвалидизиране съответно се определя от ТЕЛК. Така е. ТЕЛК подава, значи тези 6 месеца трябва да върне парите. Ако е ползвал болничен през тези 6 месеца и за тези периоди им му е отпусната пенсия поради инвалидност на общо заболяване, няма да има право вече да получава болничен за времето. Една година назад, значи те трябва да си, ако се разболя от нещо друго.